Първо искам да благодаря на кмета на Хубава за хубавите филми, които каза и напълно го подкрепям в тези негови думи, защото наистина беше така и силно се надяваме всички ние да продължим по този път, който беше преди, да се приключи с това негативно отношение към футбола като цяло и да се случат нещата така, че да носи единствено и само радост на хората, които са по трибуните. А футболистите с действията си на терена и с изявите си да носят радост на своите привърженици. От спортно-техническа гледна точка мога да кажа така няколко неща. Както знаете, след завръщането ни от Турция имахме проблеми с тревното покритие на тренировъчния терен. Поради тази причина се изместихме в село Брестик, стадион Брекут. Слава Богу, там всичко е наред с тръбното покритие. Подготовката на отбора протича нормално. До момента всички са здрави, тренират пълноценно и се готвят сериозно за предстоящия двубой. В дербито влизаме с 4 отсъстващи. Както знаете, имаме 3 наказани, един контузен, един Бакалов. Да повтаряме кои са наказаните. Мартин Камбуров, Ванчо Стоянов и Дани Тики. Но вярвам и съм убеден, че хората, които ще ги заместят, ще се представят по достоен начин.